Мемориалът на Христо Ботев беше ябълка на раздора между кметовете на Карлово и Калофер, които са от различни политически партии. За да се възстанови комплексът, през пролета карловският кмет Румен Стоянов облече народна носия и отиде лично при премиера Бойко Борисов на заседание на Министерски съвет, за да го помоли за финансиране на ремонта. Премиерът реагира мигновено и отпусна 300 000 лева за възстановяване на уникалния по рода си исторически комплекс. По закон, отпуснатите пари трябва да отидат в голямата община Карлово, която да ги пренасочи към Калофер. Въпреки това, карловският кмет Емил Каба Иванов не пренасочи средствата. След множество репортажи в медиите обаче, той изпълни законовите си задължения. Всички стъпала са отремонтирани, всички стъпала са фугирани и изглеждат така, както преди 30 години. Защото ние тогава така ги помним, обаче помним и картината преди няколко месеца преди да бъдат отремонтирани. Слушайте всички как шумоли нашия шадраван, който е много красив, привлича много хора, виждате постоянно идват хора да се снимат до него. Фирмата, която спечели търгът, изразходи към 271 000, остават 29 000 лева, които по принцип те трябва да се върнат в държавния бюджет, но моята молба сега даже ще отправим и чрез вас, отправил съм я и преди това писменно към господин Каба Иванов и към господин премиерът, да направят така, че тези пари да дойдат тук в Калофер, има какво още да се направи по комплексът. За нас е важно, тези средства са много важни, тъй като ние не получаваме абсолютно никакво финансиране от общината, освен да си платим най-вече ток. Преди ремонта състоянието на мемориалния комплекс беше потресаващо. Туристите, които прииждаха на национални празници, се спъваха в разрушени стъпала, напълно съсипани фонтани, осветление напълно липсваше, а самият паметник беше конструктивно здрав, но опасен за преминаващите хора.